Нов и екологичен транспорт ще има Стара Загора. Започна безплатното поставяне на силанти за деца. Техническото ръководство на ПФК Беро е депозирал ставка. Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. 33 нови електрически автобуса, както и 18 двойни зарядни станции ще има в Стара Загора. Те ще бъдат доставени в рамките на договор за подобряване на градския транспорт и въздуха между община Стара Загора, Министерството на околната среда и водите и тролейбусни и автобусни превози ЕОД. Изпълняващият длъжността кмет на община Стара Загора инженер Янчо Калоянов, министърът на околната среда и водите Нено Димов и управителят на тролейбусни и автобусни превози ЕОД инженер Димитър Авджиев подписаха договор за подобряване на градския транспорт, както и на въздуха в Стара Загора. Това ще се случи благодарение на доставката на 33 нови електрически автобуса, както и 18 двойни зарядни станции. На територията на тролейбусното депо ще бъдат изградени още и две комплектни трансформаторни станции с прилежащата към тях закрита разпределителна. Проектът с прилагане на мерки за подобряване качеството на живот в град Стара Загора акцентира основно върху създаване на по-ефективен, интегриран и бърз градски транспорт с по-малко потребление на енергия, изграждане на по-достъпна вторична инфраструктура на обществените транспортни мрежи и въвеждане на природосъобразни видове градски транспорт. По този начин се осигуряват по-ниски нива на замърсяване на околната среда с фини прахови частици и НОКС, които не оказват вредно влияние върху здравето на хората и върху самата природа. Общата инвестиция е близо 53,8 милиона лева, като ОПУС осигурява безвъзмездно почти 44,9 милиона лева. Срокът за изпълнение на дейностите е 40 месеца. 51 места за настаняване с над 10 легла, хотели, мотели, хижи и други места за краткосрочно настаняване са функционирали в Старозагорско през месец август. Това съобщават от Статистическо бюро. Приходите от нощувки достигат 1 591 433 лева, което е с 33,5% повече в сравнение с август 2018 година. Приходите от нощувки на български граждани се увеличават с 36,2%, а приходите от нощувки на чужди граждани с 25%. Общият брой на нощувките във всички места за настаняване, регистрирани през периода, е 37 027 или с 13% повече в сравнение с същия месец на предходната година, като най-голямо увеличение на нощувките се наблюдава в местата за настаняване с 4 и 5 звезди. Пренощувалите лица са 12 441 или с 8,8% повече в сравнение с същия месец на 2018 година. От тях 80,5% са българи, като по-голямата част, 44,3%, са нощували в местата за настаняване с 3 звезди и са реализирали средно по 4 нощувки. Пренощувалите чуженци са 2425, като 49,9% от тях са нощували в места за настаняване с 4 и 5 звезди и са реализирали средно по 1,9 нощувки. Ефективно наказание от една година лишаване от свобода при първоначален общ режим получи 42-годишна жена от Стара Загора. Това стана след като окръжен съд Стара Загора одобри споразумението, сключено между нея, окръжна прокуратура и защитникът й. Жена с инициали Г и се признася виновна в това, че на 23 ноември миналата година в обитаваната от нея къща на находяща се в квартал Лозенец, Стара Загора, без да има надлежно разрешително, държала с цел разпространение високо рисково наркотично вещество, а именно 2,5 грама метамфетамин. Към момента на одобрение на споразумението обвиняемата е неосъждана, но с мярка за неотклонение задържане под стража по досъдебно производство
производство, водено за същата престъпна дейност. Жената декларира пред съда, че е подписала доброволно споразумението, съгласна е с неговите последици и се отказва от по-нататъчното разглеждане на делото по общия ред. В нейна тежест, съгласно одобреното споразумение, съдът присъди направените по делото разноски, както и постанови остатъчните след анализ количества наркотично вещество да бъдат унищожени по надлежния за това ред, а паричните средства, които са придобити чрез престъплението, открити в обитаваното от нея жилище на обща стойност 1740 лева, да се отнемат в полза на държавата. Одобреното споразумение има последици на влязла в сила присъда, уточняват от окръжна прокуратура. Започна безплатно поставяне на силанти на деца от 5 до 9 годишна възраст. Кампанията е част от Националната програма за профилактика на оралните заболявания при пациентите до 18 години и ще продължи до 30 ноември 2019 година. Започна кампания за поставяне на безплатни силанти на постоянните зъби на деца между 5 и 9 годишна възраст. Тя е част от Националната програма за профилактика на оралните заболявания при пациентите до 18 години 2015-2020 година и ще продължи до 30 ноември. Програмата предвижда всяка година да се обработват зъбите на до 20 000 деца. Самото сигнализиране ще се осъществява от лекари по дентална медицина в над 200 кабинета в цялата страна. Всеки родител, който желая да се възползва от възможността, ще може да се свърже с съответният регионален координатор на интернет страницата на програмата. Освен силанизирането на детските зъби, са предвидени и дейности за повишаване информираността сред населението за оралните заболявания. Стартира конкурсът за млад омбудсман на Млада Загора. За втора поредна година старозагорският омбудсман Надежда Чакърова организира избор на млад омбудсман и заместник. Документи ще се приемат всеки работен ден от 25 октомври до 1 ноември включително в приемната на местния обществен посредник. Критериите за кандидатстване може да намерите на сайта на институцията. На 24 октомври от 18 часа в залата на Международен младежки център ще се проведе среща-разговор с математика Любомир Любенов. Тя е поредната от проекта «Красивите лица на Стара Загора». Любомир Любенов е роден на 6 март 1960 година. Завършва Пловдивския университет през 1981. Работи като учител по математика в средни и висши училища, както и в Държавната администрация на България през периода 2002-2012. Създател е на международния турнир по математика «Дружба», в рамките на който се провежда първото в света състезание по математическа лингвистика през 1988 година в Стара Загора. Има опубликувани статии в международни математически списания, издател е на вестник «Математическа поща». Автор е на задачи и статии по математика на издания в Канада, Сингапур, Германия, Полша, Румъния, Русия, Австралия и Китай. Там издаде и книга с математически задачи. Основател на фондация «Математика без граници». Едноименният ежегоден традиционен турнир има 6 издания. На финала се явяват над 1500 деца от цял свят. Старозагорският математик подготвя младите състезатели на точната наука и е координатор в България за редица международни форуми. Носител е на десетки високи международни награди и отличия, както и на наградите Анастасия Тошева и Будител на Стара Загора. Новата книга на Пейчо Кънев ще бъде представена в Стара Загора. Премиерата на Последната вечеря ще се състои на 24 октомври от 18.30 часа в къща-музей Гео Милев. Пейчо Кънев е най-публикуваният съвременен български поет на английски език. Той ще представи части от книгата си, както и нови произведения. Спортните новини. Техническото ръководство на ПФК Берое в лицето на директора Валентин Грудев, старши треньорът Александър Томаш и неговите помощници Константин Мирчев и Тодор Кючуков депозира оставка. Часове след загубата от Славия снощи с 1-2 тази информация бе публикувана на официалният сайт на Берое. Причината – незадоволителните резултати напоследък и създалото се напрежение в футболната общественост в Стара Загора.
Техническото ръководство на ПФК Берое подаде оставка часове след загубата с 1-2 от Славия. Мачът се изигра на стадиона под Аязмото, а след срещата напрежението сред феновете ескалира. Не беше най-добрата продукция, която може да изнесем, но мисля, че не бяхме отбора, който искаше да победи. За съжаление, с 2 удара в нашата врата и 3 корнера, отново допуснахме 2 гола и загубихме. Причината е в нас. Видях много вялост, видях хора, които са под нивото си. Така че не може с 2-3 футболисти да вземем матч като този, където срещу нас излиза отбор, който знае, че на хартия е по-слаб и наскача себе си. Но това е вече пореден матч. Обяснението ми е само едно, че има доста хора, които са в зоната си на комфорт. Когато дойде противник, който е с така по-голям заряд, мобилизацията и личната мотивация на нужното ниво, и тогава виждаме истинската продукция на нашия отбор. А когато срещу нас ние сме фаворити на хартия, нещата са съвсем по-различни. Така че това на мен показва, че има хора, които в нашите съблекавания са доста спокойни, доста така приятно ми е, им е хубаво Берое и аз трябва да взема мерки. На официалния сайт на Берое бе публикувана информация за оставката на техническият директор Валентин Грудев, старши треньорът Александър Томаш и неговите помощници Константин Мирчев и Тодор Кичуков. Причината – незадоволителните резултати напоследък и създалото се напрежение в футболната общественост в Стара Загора. Баскетболен клуб Берое се раздели с един от играчите си. Американецът Нашон Джордж вече няма да е част от старозагорския тим. Американецът Нашон Джордж и Берое прекратяват своите взаимоотношения, с което баскетболистът повече няма да бъде част от клуба. 26-годишният играч бе привлечен в Стара Загора след контузията на Тревонт Барнс. Той взе участие в част от двубоите на тима през сезона до момента. Нашон Джордж е възпитаник на университета в Айдахо. Той стартира кариерата си в сериите отвъд океана, а през отминалата година играе за казахстанския Каспи Актау. Участва през 2016 година в драфт сериите на NBA, но не успява да се класира. От ръководството на Берое пожелават успех на Джордж в кариерата му за в бъдеще. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Бъдете с нас и утре в 19. Повече новини може да намерите на сайта ни zagoranews.bg.